Сагата между Джими Бътлър и Майами Хийт най-накрая приключи. Майами изпратиха 6-кратния All-Star към Golden State Warriors в замяна на Андрю Уигинс. Шамс Чарания от ESPN първи съобщи за договорената сделка в сряда. Нека разгледаме детайлите около трейда. Warriors получават Джими Бътлър, Хийт получават Андрю Уигинс, Кайл Ендерсън, Давион Мичел и първият избор на Golden State през драфта тази година. Джаз получават Денис Шродер, Пистънс получават Линди Уолтърс трети, Джош Ричардсън и Раптърс получават Пи-Джей Тъкър. Междувременно Бътлър не просто бе трейднат, той изключи нов договор с Warriors като част от сделката. Бътлър ще откаже своя player option през 2025-2026 и ще се съгласи с 2-годишно удължаване на договора си за 121 милиона с Warriors. Това се случва след тотален срив в отношенията между Хийт и Джими. Бътлър беше наказан в 3 различни случая, последният от който беше за неопределен период от време и на практика затвърди напускането му. Този трейд бе въпрос на време. Цялата драма около този трейд проистича от факта, че преподписването на Бътлър беше тема, която изискваше сериозно обсъждане за Майами. Трябва да отбележим, че Хийт предоставиха на Бътлър привилегиите, които всеки звезден играч би очаквал. Но с течение на времето идеята за нов макс договор за Джими изглеждаше все по-абсурдна за Майами. Няма съмнение, че Бътлър е правил проблеми за старите си отбори, когато са изразявали някакви съмнения относно стойността му. Чикаго Булс не вярваха в Джими, че би могъл да бъде главната звезда в техния отбор. Също така, спора на Бътлър с Минесота Тимбърлвулфс относно договора му пося семената за неговото напускане. Феновете на Филаделфия 76ers дълго време съжаляваха какво би могло да се случи, ако Сиксърс всъщност бяха избрали него пред Тобайас Харис. За едно може да се съгласим. Джими винаги е бил подценяван. Още повече, имайки предвид, че Бътлър е и най-голямата причина Майами да станат отново претендент за титлата. През 5-те си години в Майами, Джими успя да избута отбора до финал на плейофите 2 пъти през 2020 срещу Лейкърс и през 2023 срещу Денвър, побеждавайки преди това Милуоки и Бостън. Спокойно може да кажем, че Бътлър имаше сериозни аргументи да се обърне към фронт офиса и да поиска максимален договор. Бътлър отбеляза средно 20,8 точки, 5,3 борби и 5 асистенции миналия сезон. Той също така стреля 49,9% от игра и 41,4% за 3, което е лек спад в сравнение с 22,9 точки и 53,9% от игра през сезон 2022-2023. А през този сезон резултатите на Джими продължават да спадат до 17 точки на матч. Факта, че Бътлър взе участие само в 60 мача предния сезон, допринася за съмненията на Хийт. Трябва да споменем, че нито веднъж, откакто беше трейднат в Майами, Джими не е записал повече от 64 мача за един сезон. Също така Майами плащат цената за начина, по който Бътлър привидно не играе на 100% през редовния сезон, за да запази най-доброто от себе си за плейофите. Това звучи страхотно на теория, но не е съвпадение, че Хийт попадна в плей-ин турнира през последните 2 сезона. В допълнение към възрастта му и новия CBA, максимален договор за Бътлър след тази година можеше да поставя Майами в същата позиция, в която се намират в момента, само че с постоянно намаляваща продуктивност от страна на Джими. Имайки предвид тези аргументи, трейда на Бътлър бе умен ход от страна на Майами в дългосрочен план. От друга страна, Warriors се надяват Бътлър да е звездата, която ще ги постави на върха, докато се опитват да спечелят още една титла с Стефан Къри. Откакто спечелиха финалите на NBA през 2022 година, Golden State загуби полуфиналите на конференцията и след това не успя да стигне до плейофите изцяло. Фронт офисът призна с одобрението на трейда с Клей Томпсън миналото лято, че са необходими големи промени и опитите да се привлекат Пол Джордж или Лаури Марканин бяха неуспешни. Може да заключим, че придобиването на Бътлър със сигурност крие някои рискове, защото влизането all-in до такава степен ще направи неизбежния ребилд още по-труден, след като Къри приключи кариерата си. Но Warriors бяха ограничени в това доколко можеха да подобрят състава около Стеф и това може би беше най-доброто, което можеха да направят. Какво мислите? Добър или лош трейд бе това за Golden State? Очаквам вашето мнение долу в коментарите. Не забравяйте да харесате видеото и се абонирайте за канала с камбанката, за да не изпускате най-новите новини от света на баскетбола и NBA. Чао и ще се видим в следващото видео.